Заради демографските проблеми, община Шабла не може да си позволи повишаване на данъците и услугите, които предлага. Затова усилията са съсредоточени към събиране на стари задължения чрез съдебни изпълнители. Доста сериозни усилия хвърляхме последните две години в събиране на несъбраните взимания. Длъжници, които в един доста сериозен период назад не са извършвали плащания, мисля, че постигнахме много добра успеваемост, специално за данъчните приходи на 90%. Над 4 милиона и 200 хиляди лева са планираните общински приходи в бюджета на Крайморската община за настоящата година. Основният ни проблем остават, може би той при всички общини е така, събиране на приходите от общинските жилища. Предвид това, че какви хора живеят там, как се настаняват, това, че закона пази тези граждани, които ползват такива жилища. Тези приходи като обем не са толкова големи, но като неизпълнение на ангажиментите на задължените лица са най-сериозни, допълва кметът Мариан Жечев, според когото бюджетът на общината е крайно недостатъчен.